Здравейте с още от деня. Бързо измина първият месец на 2024-та. Кратката рекапитулация показва следното. Влизаме в Шенген наполовина, което управляващите отчитат като успех. Ротацията във властта е на път да се случи. Парламентът работи. Избра конституционни съдии. Какво обаче няма? Няма нови членове на регулаторите. В техните състави има непримирими скандали, които пречат на работата. Няма яснота кога ще започне кампанията за еврото, а конвергентният доклад, който ще ни каже дали ще влезем в еврозоната от 2025-та, е само след 5 месеца. Към така хубавата за голяма част от студентите новина, че няма да плащат семестриални такси, се прибави голямата неизвестна. Сега да платят ли или не? И ако платят, ще си получат ли парите обратно? Хубава работа, ама всеки може да си продължи изречението до края. Гости днес са подуправителят на БНБ Андрей Гюров и Даниел Лорер, който е вече тук в студиото. Здравейте и добре дошли, здравейте, господин Лорер. Идвате от Брюксел, където предложихте на вашите колеги евродепутати от България, Гърция и Румъния да се направи един балкански Шенген. Какво точно означава това? Какви граници ще се премахнат, ако приемат вашата идея? Да го наречем добросъседски Шенген. Идеята започна заедно с Дачен Чолош, бившия румънски премиер, заедно с гръцки и румънски евродепутати, като всички ние сме пределно наясно, че ние българите заслужаваме свободен достъп до цяла Европа, както и румънците. В никой случай не сме доволни от постигнатото до момента. Достъп по въздух и по море е добро начало, но при никакви обстоятелства ние няма да се откажем от нашето искане към Австрия и Румъния и България да се присъединят напълно към Шенген. За какво се борите? Искате да предизвикате конкретна дата ли с това обединение? Сегашната инициатива, която за момента е парламентарна и те първа предстои да я разширим, предизвиква съвета на Шенген с идеята това лято да няма проверки по границите между България, Румъния и Гърция. Защото подобна инициатива, първо, че ще облекчи изключително много хората и компаниите, които пътуват между тези страни. И освен това, ще ни покаже нагледно, че дори когато няма проверки на паспорти, миграционният натиск в Австрия не се променя. Така че ще имаме още един аргумент, с който да застанем пред австрийското правителство всички заедно и да кажем, разбираме вашите политически напрежения в Австрия, но моля България и Румъния да заеме мястото си като равни сред другите народи на Европа. Идеята е добра, но кога тя може да влезе в сила и кога да стане реалност? Тепърва започваме работата по нея, тъй като е изключително важно в нея да бъдат ангажирани както европейските семейства от различни партии, така и самата Еврокомисия, така и правителствата. Така че това са следващите стъпки, които планираме с колегите от Европарламента. Това ли ще бъде вашия принос към кампанията за европейските избори? Тази идея не е ли ще лансирате в тази кампания? Защото вашето име се завъртя в номинациите за листи за Европейски парламент на ППДБ, ако листата е обща. Листите ще се решат от партийните органи. Така че там нямам абсолютно никакъв коментар. Желанието на нас като инициатори на тази идея е да я разширим максимално, така че тя да обхване и останалите партии, както в Румъния, така и в България, така и в Европарламента, защото тази задача да постигнем свободно пътуване за всички е много по-голяма от всеки един от нас. Имате ли амбиции обаче да влезете в тази листа, господин Лорер? Обсъждано ли е вашето име? Вие имате ли намерение, идея, желание да се включите в подобна битка? Изцяло партийно решение. Моите амбиции са да помагам със своите сили за политическия живот в България, което го правя вече от 2 години. Преди да дойдем на българска земя и на българския политически терен, кажете, вие участвахте в парламентарната асамблея на НАТО. Точно така. Сега. Точно така. И какви конкретни решения бяха взети? Говореше ли се за хибридна война, за разполагане на военни части на територията на страните от Източна Европа? В политическия комитет на парламентарната асамблея обсъждаме бъдещите мерки на НАТО по отношение на ситуацията и сигурността в Европа. Едно от най-важните послания, което трябва да се чуе ясно в България, е, че Европа
модернизира своята армия. Всички европейски държави имат изключително сериозни програми за модернизация. Дори съседна нам Румъния има план за 100 000 бойна армия, напълно съвместима с НАТО, което трябва да ни даде мащаб, къде ние се намираме като един съюзник по веригата. Това, което е още по-важно и е възможност за България, е огромната икономическа мобилизация, която тече в Европа. Европейската военна индустрия предстои да произвежда изключително големи количества военна техника и българската индустрия трябва да се възползва от това. Това означава, че и частната, и държавната военна индустрия у нас трябва да преминат на много високи обороти. Сега към казуса Чаталджа. Как така за година и по-малко от година продавате апартамент с разлика 5 пъти по-голяма от придобиването? Аз обясних и пред медиите, както и в моя канал във Фейсбук, фактологията по случая, за да няма никакви спекулации. Първо, че не е година и половина, а доста повече. Самия първоначален разговор е протекал преди повече от 3 години преди това. След това обяснихме и най-големия мит, който някакси много бързо се разрасна, който изцяло е лишен от каквато и да било фактология или почва, че има някаква политическа завръзка около прословутите винетки. Стана ясно на обществеността, че въпросите винетки са започнали още 2019, когато ние не сме били какъвто и да било политически обект. И също така стана ясно, че дори по време на Продължаваме промяната са лицензирани допълнителни оператори на въпросните винетки, така че тази теза се разпадна в движение. Добре, как обяснявате това, че продавате апартамента си именно на Станислава Арнаудова, която се занимава с продажба на винетки и взима по 7% комисионна за всяка една продадена винетка? Бизнеса на купувача не ни касае, защото той е техен избор и той е решение на държавата. Вие познавахте ли госпожа Станислава Арнаудова преди това? Разговаряли ли сте с нея? Имали ли сте срещи с нея? Не, категорично не съм я познавал. Тя намери къщата и реши да закупи целия имот, поради което ние настоявахме за по-висока цена. Това също беше обяснено детайлно. Имаше много спекулации защо цената е такава и както се оказа при елементарна проверка, се вижда, че цените в София днес са дори доста по-високи. Понастоящем това са цени дори на зелено в добрите квартали на София. Можете да обясните и можете да докажете защо един апартамент, когато го купувате, струва на една стойност, а когато го продавате, то е на друга стойност и да обясните защо има такова скъпяване. Така ли да разбирам? Това също беше обяснено нагледно. Нашето закупуване на апартамента беше пропорционално на цената, за която фирмата го закупи. Движение Боец сезира прокуратурата за сделките с вашия имот и на бившата фирма на Асен Василев. Имате ли притеснение от въпросите на прокурорите, ако те започнат проверка? Напротив, аз приветствам тези проверки и искам те да приключат възможно най-бързо, с които ще съдействам напълно, за да може, когато те приключат с очевидното заключение, че няма никакви съмнения за каквато и да било дейност, корупционна или каквато и да било, тогава, заедно с моя правен екип, ще можем да видим всички възможности да потърсим отговорност на тези, които искат да очернят политическата ни кариера. Разбирам, господин Лорер, че твърдите, че всичко е законно и няма за какво да се притеснявате вие. Но морално ли е, когато един човек е политик и е под прожекторите, да прави сделки в такъв размер, свързани с имоти и апартаменти? Всеки човек може да разполага с частното си имущество, както намери за добре. В дадения случай, вашия въпрос вече предразполага някакво неправомерно действие, а действието е изцяло пазарно. В каква степен смятате, че този казус с имота, който вие сте купили и продали, с замесването на името на Асен Василев, ще повлияе на политиката, която има в не коалицията, Продължаваме промяната Демократична България? Цели ли някой да отслаби вашата партия или поне част от нея? Не ми се иска да спекулирам, но има достатъчно тези в пространството, че именно това е целта на тази акция в момента. А откъде идва тази акция? Какъв е нейният адресат? Излишно е да спекулираме по темата. Имате ли подозрения вие? Дори не искам да забавлявам с такива мисли.
От вашите некоалиционни партньори ли идва тази атака или от хора, които са дълбоко или по-встрани във вашата партия? Наистина въпрос, на който предполагам, че времето ще отговори много по-добре, отколкото ние в момента. Да поговорим за евролистата отново, да ви върна там. Водаче Никола Минчев, лесно ли взехте решение да го оттеглите от номинацията за председателския пост на парламента и как разчитате думите на Атанас Атанасов, че за всеки има място под слънцето? Няма лесни решения в политиката. И политиката е изкуството на възможното. Когато създадохме това правителство, ние си дадохме много ясна сметка, че работата и с ГЕРБ, и с ДПС е много голям компромис и за Продължаваме промяната, и за Демократична България. И този компромис ще ни коства политически кредит от нашите избиратели, на които в замяна обещаваме да постигнем няколко много ясни политически цели. Шенген, за който вече говорихме, който тръгна да се движи, приемане в еврозоната, което е предстоящо за България, конституционна реформа, която е, може би, най-ключовото постижение, защото най-после можем да разделим правосъдие от политика в България. Това е един дълъг процес, който ние започнахме сега и който, може би, е най-доброто обяснение защо тази сглобка си струва. Както за нас като политици, така и за цяла България. Но влязохте в междуинституционална война. Оставка на президента поиска председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски. И в цялата тази картина отношението между управляващите и президента се вижда колко е изострено. Вие склонни ли сте да подкрепите въобще, ако се докажат наистина някакви кешови разплащания в президентството, въобще мисълта склонни ли сте да допуснете за импийчмент? Мисля, че всички разговори за импичмент, както и за нови президентски партии, са до голяма степен разсейвани от важната тема. И важната тема е българските служби. Българските служби са тези, които трябва да гарантират сигурността на страната. И знаете, че ние от доста време искаме те да бъдат реформирани, както и да се оттегли началника на службите в момента. Знаете и защо те са избрани проблематично, те са избрани по времето на служебно правителство, когато де-факто президента сам контролираше целият процес. Навеждате ме на мисълта, ако не можете да постигнете такава смяна, за това ли има гласове свързани и обърнати към президента? Въобще допускате ли такъв разговор, в който да влезе не коалицията, заедно с вашия партньор в евроатлантическото мнозинство ДПС? Мисля, че сме много далеч от такава дискусия, защото подобни стъпки са изключително поляризиращи за обществото. Това, което обаче наистина е важно, е въпросните служби, защото ние трябва да си дадем ясна сметка. Тези служби служат на парламента и на изпълнителната власт. Добре, така кажете, че тяхното място е там. Те трябва да бъдат избирани от парламент и изпълнителна власт, за да могат да си вършат работата. И добре, какъв е вашия ход от тук нататък? Защото вие поискахте смяна на службите, промяна на законодателството, само че лидера на ГЕРБ Бойко Борисов не влезе в този разговор заедно с вас. За момента. Как ще го убедите? Политиката е дълга битка. И разговорите, които не могат да се водят днес, ще се водят утре. Или другата седмица, или другия месец. Но те не могат да бъдат избегнати. Реформата на службите, точно както съдебната реформа, е неизбежна и само въпрос на време. Реформата на службите е вашата поредна тема, с която се сблъсквате с президента. Вие от Продължаваме промяната бяхте близко до него, до момента, в който едни взаимни обвинения не изостриха до крайност отношенията между вас и държавния глава. Сега неизбежна ли е според вас появата на нов политически проект, както каза преди два дни държавния глава? Вижте, това е въпрос на политическа смелост. Ако имат смелост да заповядат при нас на политическия тепих. Лично аз не вярвам, че в момента около президента има смелост за нов проект. Не за друго, защото българската политическа история не предразполага успех на такива проекти.
Напротив, силата на президента е в това той да обединява и в това той да бъде символ на нацията като един силен народ. В момента, в който той прехвърли тази своя сила, тази своя потенция, която народа му е дал, в определен политически проект, независимо дали е 3 март, 9 септември или насякъде по уста, изток-запад, това нещо секва. И няма нужда да гледаме много назад в нашата история. Достатъчно е да видим проекта АБВ, за да си дадем много ясна сметка, че плановете за нов проект по този начин са изключително несигурни. Сега на дневен ред е ротацията и промяна на регулаторите. Трябва ли да се промени състава на Министерския съвет със смяна на министри, за да се коригира политиката в посоката, която вие смятате, че тя трябва да продължи? Вие имам предвид управлението. Мисля, че посоката на управлението няма да се промени след ротацията, независимо от това дали има персонални промени в самия Министерски съвет. Аз съм убеден, че всички партньори, които поддържат правителството в момента, нямат никакви съмнения кой е правилният курс. Европейски съюз, съдебна реформа, която трябва да продължи, еврозона, Шенген, служби, подкрепа за Украина. Това са неотменими приоритети на това правителство, независимо от личния състав. По отношение на личния състав, в момента премиера и вицепремиерът са тези, които трябва да предложат първи вариант на следващото правителство. Допускате ли да има смяна на министри? Вече разбрахме за здравния, че той самият каза, че няма да участва след ротацията. Сама отговорихте на въпроса. Възможно е. Вчера Георги Кадиев каза тук, на вашето място беше, че бавите избора на регулатори и ги отлагате след евроизборите. Вярно ли е това? Не мисля. Тоест да очакваме това да е следващия ход, който ще направите. Много отдавна сме го заявили. Разговора за регулаторите е изключително важен, защото те контролират икономическия и правния живот у нас. Чакайки смяна, те не работят. Макар и че не бих го нарекал регулатор, но Конституционният съд беше първия орган, който беше избран. И там стана ясно къде е разликата между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Ние държахме изключително много нашият кандидат да бъде еталон за независимост. И това ще бъде нашата политика и за избор на останалите регулатори. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Даниел Лорер, депутат от парламентарната група на ППДБ. А ето как продължаваме. Подуправителят на БНБ Андрей Гюров за лихвите по кредитите, банковата система и еврозоната. Подуправителят на БНБ Андрей Гюров вече е в студиото. Здравейте и добре дошли, господин Гюров. Здравейте. Радвам се, че сте тук, защото има много въпроси, които и ние, зрителите, искаме да ви зададем. Първият е, къде сме по пътя за еврозоната? Ще успеем ли 2025 година да влезем там? Както знаете, това е индикативната дата, която беше приета както от Народното събрание, така и от Координационния съвет и е заложена в плана за въвеждане на еврото, така че Централната банка работи с всички сили, така че тази дата да бъде изпълнена и когато тя дойде и бъде потвърдена, ние да бъдем подготвени по най-добрия възможен начин. В средата на годината се очаква конвергентния доклад. Смятате ли, че в него ние, освен констатациите, можем да получим и това, което премиера намекна, да получим малка отсрочка или по-голяма за критерия инфлация? Няма зададена формула, по която да се казва точно за кой период се измерва критерия инфлация. Естествено, този критерий е заложен още от договора за Маастрихт, така че той стои по начина, по който е определен тогава, но винаги може да се направи известна интерпретация за това кой е периода, за който ще бъде измервана средногодишната инфлация. Това зависи чисто от ситуацията, както в момента имаме европейски избори, така че дали този доклад ще излезне април, май или юни, има известна дискреция, която позволява да се определи точно периода, за който ще бъде определен
този критерий. Това, което е интересно и което е важно да се отбележи, е, че така както инфлацията нарасна много бързо след войната, енергийната криза, така и тя сега спада много по-бързо в България, отколкото в европейските страни. И всеки допълнителен месец, който се включва в периода на изчисление на инфлацията, ни приближава все повече до пълното изпълнение на този критерий. Какви са вашите наблюдения? Възможно ли инфлацията да падне толкова бързо и с толкова много, че до края на годината ние да успеем да влезем в така параметри, които да ни доближат до зоната? Не само, че мисля. Това е прогноза, която изготвяме както в Централната банка, така и в Европейската Централна банка. И двете прогнози в момента показват, че към края на 2024 година България ще изпълнява този критерий. И точно за това всеки допълнителен месец ни приближава все повече към тези заветни... Ще ви попитам за мерките, които БНБ смята да въведе и въвежда, но ми се иска да ви попитам нещо много важно за страховете и притесненията на хората, защото те съществуват. Според изследване на Галъп, което беше направено специално за БНТ от миналата седмица, всеки втори българин се чувства несигурен за приемане на еврото. Ето, това са данните от изследването, което направи Галъп. Какво казвате на тези хора? Има ли рискове, за които не се говори и за които те трябва да знаят? Със сигурност нагласите у хората са такива каквито са, но те са базирани на няколко основни фактора. Единият е, че се говори с внушения, не с факти, и другият е, че трябва да се активира и засили комуникационната кампания, която е свързана с целия процес на приемане на еврото. Точно това са следващите стъпки, които ще бъдат предприети. Централната банка вече има изградена секция на своята интернет страница, където сме представили различни анализи, които на базата на факти и независими мнения показват, че притесненията на хората са неоснователни. Няма в нито една от държавите, които вече е приела еврото, особено излизайки от състояние на валутен борд, няма отрицателни ефекти или рязко повишение на инфлацията, така както говорят опасенията на хората. Колкото повече се говори за това нещо, колкото повече навлизаме в периода, в който комуникационната кампания набира своята скорост, толкова повече тези притеснения би трябвало да се успокоят. Не закъсня ли тази кампания, господин Гюров? Не трябваше ли много по-отдавна да се говори за ползите от еврото, за рисковете евентуални, които могат да се случат, да се обяснят големите въпроси, които стоят пред всеки един от нас? Тази кампания започнала от доста време, както от страна на Министерството на финансите, така и от страна на Централната банка. Има цели секции с въпроси и отговори по отношение на еврото. Не мога да кажа, че има някакво забавяне. Това, което има, са обективни факти, които доведоха до това, че приемането на еврото беше отложено от 2024 за 2025 година. И с това решение всъщност се отложи и комуникационната кампания. Това засили и гласовете против това отлагане. Кажете, утре най-вероятно ще се гледа закона за БНБ на второ четене. Как ще се промени Централната банка след окончателното приемане на този закон? Този закон е ориентиран към еврото и приемането. Точно така. С този закон ние всъщност затваряме цялата така екосистема от законова и подзаконова уредба, която прави така, че Българската народна банка да може да се включи и да постигне своята законова конвергенция с договор за функционирането на Европейския съюз, както и с устава на Европейската система на централните банки и на Европейската централна банка. Тоест това, което ще се уреди в закона, е първо статута на еврото като платежно средство в България и второ функциите, които Централната банка ще изпълнява в сега вече системата на европейските централни банки. Както знаете, там решенията се взимат централно, където БНБ за първи път ще участва вече като пълноправен член и с възможност да дава своя глас. И второ, всички решения, които се вземат по отношение на монетарна политика, регулация, вече се прилагат от местните централни банки и с промяната на закона ще бъде уреден статута на Българската народна банка като
така пълноправен член на Европейската система на централните банки. Обвързано много с даването на кредити е имотния балон. Някои казват, че той съществува и съвсем скоро ще се спука. Свързано е с него, разбира се, кредитирането. За БНБ това е риск, разбрахме от управителя. Той каза, че прекомерното кредитиране е голям риск. Как БНБ може да ограничи отпускането на кредити или да, така, да мотивира търговските банки да не отпускат толкова щедро кредити? Нека да кажем първо, че ролята на финансовата система и на банките като част от тази финансова система е по принцип да управляват рискове. Така че всеки един бизнес, в който има кредитиране, е свързан с риск. Това, което ние много внимателно наблюдаваме в Централната банка, са тенденциите и ръстовете на определени кредити и сегменти, както и състоянието на цялата финансова система към всеки един момент. На базата на цялата тази информация се взимат решения дали трябва да се предприемат съответните действия, за да се ограничат така по-високите ръстове в определени сектори. Наистина в момента наблюдаваме растеж в сегмента на ипотечното кредитиране, който е един от най-високите в Европа. Така че ние наблюдаваме внимателно информацията, която постъпва, резултатите и данните от финансирането за последните месеци. На база на това, на тези данни, ние ще вземем решение как да постъпим. Има няколко различни подхода. Нека само да споменем, че Българската народна банка, работейки в формата на валутен съвет, всъщност няма пълния набор от инструменти за управление на монетарната политика. Например, Българската народна банка не определя лихвени проценти и не участва в операции на откритите пазари. Инструментите, с които разполага, са няколко. Едните са макропруденциални. Там знаете, че системният рисков буфер за българската банкова система е на ниво от 3%, което подсигурява стабилността на финансовата система. От друга страна, ние също увеличихме антицикличния буфер от 0,5% на 2%, което създава допълнителна сигурност в банковата система. И последния инструмент не за подценяване е нивото на задължителните минимални резерви. Които... Дава ли вече резултат увеличението, което направихте миналата година? За сега увеличението от 12 на 15% на задължителните минимални резерви не оказва сериозно влияние върху ръста на кредитиране и върху цената на кредитиране, по причина, че все още в финансовата система имаме голяма ликвидност. Увеличението от 12 на 15% отне около 3,3 милиарда лева ликвидност от банковата система, т.е. това са ресурсите, които не могат да бъдат използвани за допълнително кредитиране. И въпреки това, кредитирането е високо. Тази бележка, която вие правите в последните седмици по отношение на кредитирането, смятате ли, че ще доведе до това да бъде ограничено в размер, че не всеки български гражданин, който до сега имаше възможност да взима кредит, да може да го направи, ако е рисков кредитополучател? Със сигурност това, доколко е рисков един кредитополучател, се определя от съответните политики за управление на риска на отделните банки. Това е един много сериозен инструмент и груб бих казал инструмент за ограничаване на ръста на кредитите, който по принцип не би трябвало да бъде използван, освен в случаи, в които наистина отчитаме, че има сериозно нарастване на риска и тогава не бихме се поколебали да действаме и по този начин. Много важен въпрос, който задават и нашите зрители. Защо лихвите по депозитите са нулеви или близки до нулата? Това е широка тема, която можем да обсъждаме дълго, но истината е, че в българската банкова система все още има твърде много ликвидност. Масата на депозитите, които банките успяват да привличат, е много висока и те успяват да направят това на едни изключително ниски цени. Защо това е? Това е по няколко причини. Една от които, не малка, е това, че има известен традиционализъм в подхода на българите в управлението на техните спестявания. И
не на последно място също доверието, което виждаме, че българите все още имат в българската банкова система и държат своите депозити там. Така е, но не трябва ли хората, които и гражданите, които слагат спестяванията си в банките, да бъдат по някакъв начин възнаграждавани за това? Защото има риск те да се преориентират към други места и инструменти, в които да спестяват. Това би било всъщност много положително. Българските граждани са добре информирани, добре образовани и всякакви други инструменти, които биха съществували на пазара и биха давали по-добра доходност при сравнително същото ниво на риск, биха повишили конкуренцията на пазара и довели до по-високо възнаграждение на депозитите. На този етап причината, която изтъкнах, традиционализма в държането на спестяния в банките, всъщност помага на банките да успяват да привличат ресурс на сравнително ниска цена. Последен въпрос. Когато влезем в еврозоната, може ли да се очаква увеличение на лихвите по депозитите? Това пряко свързано ли е или зависи от всяка една банка? По принцип би трябвало лихвите по депозитите да се увеличат, така както е и в останалите банки в Европейския съюз. Много въпроси останаха, господин Гюров. Ще ви очакваме отново, защото темата за еврото е голяма и изисква наистина много отговори. Благодаря ви за участието. Андрей Гюров, подуправител на БНБ в нашото студио. Така още от деня завърши. Довиждане от екипа ни.